Часът е 1:30. Аз не мога да спя. Това смятам да си пренаредя цялата спалня. Време да влачим мебели. Съседите ми без това вече ме мразят. Време е да разкараме абсолютно всичко. И накрая забравям да ги подредя обратно. Знаете колко много обичам свещи, нали? Това е восък, това е восък, това са 2 нокътя. Насякъде, човек, what the fuck. Аз ще съблечем абсолютно всичко от леглото, ама не гледайте голия мъж. Спокойно, бейби бой. Купила съм ти кълъвка от Shein. Преди някой да е казал нещо за Годжо, подарък ми е, окей. Даже през цялото време, през което го имам, седи покрит с чаршав, заклевам се. Как да ви обясня, че спя с това? Гушкаме се с клавиатурата ми, с моята бас уредба. Явно 7 плюшени играчки в леглото ми не ми стигаха. Пърсах си китарата и кълъфа и, както и пианото. Сега ще забършем всичко навсякъде и ще изчегъртаме восъка. Съд вече е около 3, но аз срам не изпитвам. Реално, ако спят достатъчно дълбоко, няма даже да ме чуят. Каза Лина и подкара най-умопомрачителния булдозер. До сега бях на някакъв insane quest да почиста абсолютно всичките стени в стаята. Вече е 4, перфектното време да влачим мебели. И тук вкарваме кадрите, в които строя тази тоалетка нощно шкафче и се правим, че съм я построила току-що, а не че я строих вчера. Тази тоалетка нощно шкафче, любовта на живота ми, човек. Стана ни само единствено да си сменим чаршафите. Чаршафите са много яки. И това, дами и господа, официално беше последният епизод от поредицата. Чувствам се сякаш един месец съм била на строежа, брат. Занемарена, тъжна, без ногти, без желание за живот. След като успешно си отнаебах живота, време е да отнаеба себе си. И това може би беше подсказка за това какво следва в този канал. Дами и господа, лека нощ.